питахме, желаете ли преговори с тях и вие отговорите. Сега искам да ви попитам, тъй като питат гражданите, ще им плащаме ли на тези манипулисти? Ще им плащаме ли още пари на тези кръци? Желаем ли да съществува ДКЕВР, Държавно водно-енергиен регулатор? Или по-скоро не би ли трябвало да съществува една комисия от всички нас, която да защитава правата на нас? Защото повярвайте, че всеки един, който застане някъде там горе и бъде изправен за един такъв си в дадена комисия, заплатата никак не му от 2-3 хиляди лева. По-скоро са една малоплата. Ако вие народа трябва да го решите това нещо, трябват ли ни някакви регулатори? Ние хората не мога да сме некадърни, не сме неграмотни, ние сами да се регулираме.